Здравейте от Холивуд! Америка избра вече своя айдол. Това е 23-годишният Крис Алън от щата Арканзас. С нощната победа беше изненада за мнозина, особено тук в Холивуд, където фаворит беше провокативният на моменти, дори скандален Адам Ламберт. Но преди водещия да обяви резултатите, зрителите в залата и пред телевизорите буквално избухнаха двучасов мега спектакъл. Някои от звездите, които участваха в шоуто и пяха заедно с финалистите, бяха Куин Латифа, Карл Сантана, Фърги, Лайнел Ричи, Black Eyed Peas, Стив Мартин, рокаджиите от Кис, а голямата изненада на вечерта бяха Куин. Преди да влезнат в залата, обаче повечето от звездите се разходиха по червения килим. Въпреки че избягваха интервютата, те се спряха за да поздравят своите фенове от България и Music Idol. Save all the cheese. Music Idol, is that from Bulgaria? Really? They have that? Who do you like tonight? You like Chris? I love them both. I love them both. Music Idol Bulgaria, I say rock on. I'm Paula Abdul. Hello, Music Idol Bulgaria. Well, hello. Wow, I was like, what? I'll just wait. What? I love Bulgaria. And where's Czechoslovakia? Are you Czech? Часове преди финалният епизод на American Idol всичко тук е готово. Червеният килим е заслан, както може да видите. Удрят му една последна прокосмокачка. Журналистите вече са готови да посрещнат звездите, но не са по-готови от стотиците фенове там, които чакат своите любимци. Нека да ги чуем! The winner of American Idol 2009 is Chris Allen! What it takes to win is to be yourself. That's all you can do, is do what you know how to do and just go out there and be you. Саймън Кауъл от журито на American Idol, известен с бруталните си коментари и редките интервюта, се спря за да ми каже какво мисли за участниците в българския Music Idol. I think the best talent on Idol is in Bulgaria. Thank you. Червеният килим вече е прибран, но American Idol сезон 9 е вече в подготовка. Вече са обявени кастингите в няколко големи американски града, така че всичко започва от начало. Аз съм Ясен Дараков, а това беше Music Idol от Холивуд!